Здравейте хора, аз съм Sky и днес ще снимам в каналата на Nord Gaming. Това е втори епизод на The Forest. И да започваме. Добре, миналия епизод много не очаквам край, не знам защо, съжалявам. Тук ще разгледаме акулите. Има шанс да отидем да видим за модерната браза. Ето на този кораб там. Имах касетка, искам да разбера какво става сега там. Това реших. Но първо, преди да отидем, ще си направим нещо. И ще работим много по него и това е... Ще работим за ето това нещо. И това нещо се нарича голяма къща, което адски много е хубаво. За мен е адски голямата. Тоест може да си побирам много неща. И ще я сложа ето тук. За като първоначално 89 дъняра ще ни трябва. И ще добавя едно нещо. Ако имам пръчки ще бъде хубаво. Не само една. Ще добавя. Може да сложа бюфет. Вътре, като го създам, може да са стойка за неща. Има и мост, когато направим две къщни дървока, направим такива долу горе. Ще си правим мост, ще си отиваме по-лесно, да не полъжета. Канат, не искам канати. Къде е моето любимо нещо? С което може да събирам много вода. Ето. Това нещо ще им помогне адски много. Имам черупка, имам една пръчка, но ми липсва останалото. Затова първо ще разгледам онзи кораб, па после ще събираме дънери за къщата. И ако направим този епизод, ще бъде много хубаво. Нищо лично. Давайте да се огледам за акули. Не разбирам това дали са патите или не знам. А не. Това са водорасли. Акули. Добре, съжалявам, хора, не видях акулата. Не е хубаво да има акули. Май видях крилото на една акула. За това нещо. Не знам дали може да ходим по-напред. Но тук си не е хубаво мястото. Зъби ми. Нямам чувство, че когато идвам, акулите се доближават те повече до мен. Да не прибарвам до акулите, защото те са адски силни. И намерих костенурка, дами и господа, това е нещо. Много хубаво, тя има и месо, което много помага. Ние сме гладни по просто. Ще хапнем един снакс, защото в момента не ми се прави огнища. Ще направим един все пак. Ще направим... Този хубав ли е? Не, прекалено е голям. Друг. Ето е перфектен, но ще го сложа малко надалеч и тук ще го сложа. Толкова малко е. Айта ли съм събрал? Уха! Юни 82. Да намерих пак нова снимка. Имам стрели и трябва да се направя лък. Добре. Ще си видя... Юни 82. Не знам за какво. Намерих някакво ученици, които не разбирам какво е. Но дано да помага изобщо. Имаме стинки за бомба, но в предишната мера, т.е. където играх с Skynik BG, пак ви казвам, не намерах никакви стотинки, защото не бях близо до морето. И се опитах, докато ме нямаше да намеря стотинки, но не беше възможно. Ще направя дабъл отваряне и... Не. Трябва да доближа повече черният с синят. И... Аре,
оцелети. Не стана точно това, много долу горе. Стана. Винаги Клод. Или още малко от тези куфри си направим швачица. И като вари да с това нещо ще може да пием вода. Ще имаме безкрайни количества вода. Без не безкрайни, ама ще имаме вода. И сега мога да формирам бомба. Я ще създам молотовки. Ще оставя само няколко за бомби, защото касета 5. Ние ще пиша, ама не мога видя се. Ето сега си взех много молотовки. Уха, вървим с много FPS, което ми е добре. Уха. Това като този огън, като е невидим, малко не го виждам. Защо се заселих точно? Би се пробваме дали има кули и ако не, пак ще се опитам да вляза в Аморе. Но като гледам това колите се крият тези зад веднага, щом аз приближа изобщо кръка си до тази лодка. Водата първа не е толкова дълбока, като се гледа далече. Ще гледам за канибалски пещери, ако да, ще се опитам да не се изкарам в паника. Това, къде имаш канибалска дупка, е ужасно. Никога до сега не съм убиван от акула. Но тъй като съм някакво хако, ще опитам. Но се чудя акулите дали може да се убият. Ще скачам. Без да ми пука, скачам. Безстрашно влизам във водата. Безстрашно влизам във водата. Във водата и влязох. Уха. Ето вижте. Акулите ме наближават всеки път. Добре, важното е, че акулите сега не могат да ме доближат и тук си направим някакво парти. Околото е някаква черна лоша. Сега последно ще не обикаля, бе. Че сега ще се опитам да изгоря с молотовка. Въпреки, че няма да стане. Уф. Аре, оцелия, бе. Защо винаги не мога да оцеля? Тъпото е, че е във вода. И... само дето сега бях молотовките. Това не е често. Поцелиха и да дори не премина. Имам две касетки. Касети 1, касети... пробваме касета 5. Q. Това е. Добре, мои мили приятели, не мога да се измъкна от тази кула, което е много лошо. Не мога да разбера какви са тези снимки. Аре, не мога да взема тази касета. Уха, това е една яка песен.
Най-големия бък. Колата се гличва в вода. Да се гличва в земята. Не искам да видя касета. Номер 1. Ante. Това е по-хубава. Хоя. Ще танцувам. Излизам или 5 литери да излизам. Но щам, че ме хване. Залагам 50 на 50, че няма ме хване. Золото ми касетката няма ме хване. Има ли перфектна вода? Ще съжалявам, ама. Не съм мързеливец, ще успея да стигна. Ще загина, ще оцеля, ще загина, няма да загина, ще оцеля, бе. Мадафака, ще оцеля, бе. Ой, Аре, ако сега не ми се пусне музиката, ще се ядосам. Че голямо преживяване. О, не! Бързо, бързо, бързо. Това вече не е нищо вече. Не сега, че си го изпросикам. Абе. Приятелчета, няма ли да даде по една молотовка? Айде, лати ми, бе. Изяше по една молотовка, приятелчета. Ето, запалиха се. Ето, видяхте ли, всичко е лесно. Сега, кой се запали, бе? Ей! What the fuck, какво знам, като се канибали? Перфектно те умряха. Точно както планирах. Защото мразя канибалите си назъртат, когато ме няма. Сигурно са барали какво ли не. Ще пусна касетка пак номер 5. Касетка номер 5 на Ома Кефи. И Ома Кефи, ама. Песница адски яки. И това е много възвръща енергията. Ако бях на някое място, щях много да се почна от това. Ако може да увеличам музиката. Ще да поканя канибалите на един танц. И ще да поканя птичката. О, не, Кларус. Кларус, няма да изпусна. Ареш, аз съм ви приятел, що не ми даде малко от перата си, приятелчета. Мой! Какво взех в момента? Какво е това? Дори аз не дам какво само. О! Circuit board. Това е, че е перфектният момент да създам първата си бомба. Айде, едни стинки, един часовник и една молотовка. Първата ни бомба! Yes! И ако дойде канибал, ще му стуршим тиквата. О, не! Чакай малко пера, ще сложа на брадата, да е по-бърза. При нападение. Още малко.
Ето сега вече умира от бързина са той канибал. Ще ми жалеш от братата канибале! Ти си жената! Беше адски лесно да убия. Вау! И Сола ми пусна, ес. Тая жена вече ми е любимата. Жена, ти ще стоиш. Тук ще сържа краката, ако искаш. Ето, един свеж крак ще хапна малко. Не искам да те държа, ама. Стои си гличната в камъка. В момента проявявам голяма безстрашност. Всичко, което правя, буквално приемам. Какво е това? Добре, сега пускам касетка номер. Аз пускам касетки всеки път. Да ми помага адски много за стреса. Защото всеки малко се стресирва от Death Forest. Дек бозето. Това е хубаво. Умри. Трябваш ми. Гличните птици гличнати във въздуха, yes. Това беше вече страшен вик. От мене. Не знам, но аз имам голямо зрение и виждам всички канибали, кога ми идват и кане. Не знам, но нашият герой не му ли става тъп, като еде само едно и също. Пера! Още пера искам. На тези епизод ще убиваме гълъби. Нещо, аз си малко да посъбера. Да, ще посъберем пръчки, да си направим огънче. Да запалим малко огънче. Да палим. И кой е заровен? Добре, ако повече не ви е страшно. Ако го срещнете в истинския живот, аз бих го изхвърлил, не бих го пазил като снимка. Но като имате дневник, запазете го. Не, още малко ще посъбера пръчки. Още Marigold ще си взема. Защото в предишната ми игра, сега малко ще разказвам за предишната ми игра. В предишната ми игра имах много Marigold. Аз бях натрупан с медикаменти, с много работи. Имам сидове. Едва ще ми трябва ферма специално. Имам флярки и то 14. Има и един гларус, който ще си... Перфектно. Точно сега ми трябваше. Събирай вода. Точно съм ти на централно място. Айде сега, вода ми пъзи. Сечеш малко. Моята свръх брадва. Ти да не си от хубавите канибали. Точно за убиване, каквито съси. Сега го заслужаваш. Майко. Аз ги убивам и за секунди. Сериозно. Бради... Тук... О! Яко! Това е най-якото нещо. Мили приятели. Добре. Само камъни ми липсват и то много. Ето.
Знам защо си дава звук, защото съм изморен. Ще направим една пейка, следващия епизод. Всеки, който се назърта около мен, аз ще го убия с моята свърх бърза и мощна брадва, която направо килвам всеки на тази вселена. Дъга! Този епизод ще така да дъгата. Коя е красива. Тя е изчезна. Фак. Не, съжалявам, че обидих. Просто... Не искам предавателя. Той ще ми трябва, ако играем мултиплеер, това ще ми е много интересно. С предавателя как ще играя. Не мога да повярвам. Пам може да ми го е пазил през цялото време. Не знаех, че събирачите на водата толкова хубави. Или е бък, или е рай за мен. Тук става алията на мъртвите гълъби, бе. А като сега имаше мултиплеер, ще да се удивите. Сега бих направил малко стрели. Моята брадва. Още малко. Още 4 пера. 1, 2, 3, 4. Ой, тя ми стана съвършено бърза брадвата. 12 пера изкъпих за тази свърх бърза брадва, което казано ясно, тя е направо кила с всеки, който ми се изпречи на пътя. Събрава съм малко вода. Ще да се да пазя за сутринта. Ще кажем лека нощ. Искам да спам. Още спа. Добро утро. Сега е ред да пия малко вода. Не знам дали ще ме безкрайен. До сега пих ли, бе? Никога не знаех, че толкова безкрайни източници има. Тоест дали не знаех, че е безкрайен източникът. Оея. Искам още пера. Още! Искам още пера. Искам докато не... Чакай само да смея... Не, няма. Пак ще... И пак ще смея с касета номер 1. И... се. Слушам на държачите за вода. Ето то. Аз го слагам тука. Спия безкрайното количество вода. Ще бия канибали. Ще слагам още пера на брадвата. Искам да ми стане свръх бърза. Знам, че сега е бърза, но искам да стане още по-бърза. Толкова пера ли съм събрал, значи. Добре, аз дори нямам сега. Перфектно, точно за брадвата. Ще похапна един снакс. Ама трябва по-бързо да създам и огън, защото ще ми трябва спешно един огън. Трябва ми много камъни. Първи, втори камък. Няколко камъни имам. Имам айрканикастер. Уау! Това е най-якото нещо на света. Тук мога да дишам въздух. Значи колкото повече да дишам, толкова по... Колко въжета имам. Това е късметлийско. Само един лък трябва да се направя. Дори трябва ми една пръчка и един камък. Ето един камък си остана една
пръчица. Толкова ли ще е трудно да намерим една пръчка. Ето тук ще вземем пръчката. Казах, че оттам ще вземем пръчката. Нищо ще живея. Край. Край, герой, вече ще си имаме ново огънче. Това е, че си огън. Съвършено. Бон апети. Адски много замръзвам. Не фигата в истинския живот. Ето тук ще поставим една печица. Готово. Бе, аз имам адски много пера. Проблемът сега от една пръчка може да си направя. Не. Всъщност да, мога да си направя една такава пръчка. Молотов. Една молотовка ще ми трябва. Тък му се подготвя за битка. Бомбата ще използвам, ако трябва има някакви експлозии, които ще ми са... Точно заради това мразя канибалите. Сега ще го запалим. Хора, дами и господа, братчета. Искам да дам спец на Искренц. Не. Аре, ела ми бе. Ти мен ще ме облъскаш. Има страх. Тебе, момиченце. Сега, ако не ми е дало нещо, вече съм... Даде ли ми нещо, бе? Ей! Дали за мене си има ли нещо? Не. Вече даде ли ми нещо, бе? Сега ще цъка главата за наказание. Като харесва ли си? Харесва ли да си обезглавен да ме биеш, бе? Ела, имаш си приятел. Акулата ще кръстя Марк. Аре, ящи го. Не заслужаваш ти да живееш, бе. Брат. Кой казва, бе? Аз сега ще убия. Но той му е чисто червен носа. Каза, че е много пасен. Толкова пасен, че го размазах и сега. Направих го на 5 стинки сега. Ма това много прилича канибалите. Сега ела ми, приятелче. Ще да донеса на приятелят си. Опа, ето, и аз ще го. Ето така ще събирам купчинка от канибали и ще ям краката им. Добре. Ако ме е страх от канибалите, само когато ми скачат, малко е гадно и страшно. Ама, значи, тези птички, сега ако ги убия... съжалявам. Те, че не ме обичат. Аз убих някой от приятелите им. Колко вода има тук? Има нещо все пак. Ма не знам, пих 1000 пъти най-накрая. Ще взема касетката. Тая песен ме вдъхновява таки много и то, когато се бия с канибали. Ето още едно перо. Ще взимам 1000 пера. Добре, сега ще сменим с касетка ID номер 1, защото... Това път малко да подкрепим Рока. Не знам дали е Рока, ама... Да, Рок е.
Мразя рока, ма. Всеки един да не решим трябва. Започна с ето и това. Аре, билата. Би, брат, в дървото е. Стига. Да се почнем малко. Ще чуем звукът на канибалите. Или просто така се образявам. Бе. Ще видя за бузета, ще отворя няколко куфара. Че после ще си направя няколко молотовки, да пребия канибалите. Нам ще няма ги убия, ама ще ги направя на истинска, ще ги направя на стотинки. Бе, няма ли малко алкохол в мен? Малко поне, няма ли? Една алкохолче. И че ми трябват. Казва се, че касета номер 1 е твърде малка, затова пускам другата касета. Тя е по-дълга. А обичам по-дългите песни. Какъв въздух. Но понякога може да не ме вдъхновява тая песен. До сега ме вдъхновява много. Бих искал да пребия всички канибали да умрат. Ще хапна едно знак, защото събрах адски много. Ще хапна още едно за късмет и ще... Не. Защо пинах сода? Не знам дали пинах, мама е пинах. Просто не гледах. Има и риби, които е хубаво. Но за тази работа ще ми трябва едно чудовище, не има дългата пръчка. Но ако намерих, значи. Искам костенюрка. Искам костенюрка на повърхността. Има шанс тук да пия малко. Ако мога да пия тук, ще бъде прекрасно. Тук водопадите имат много хубава водичка. И от дъжда е перфектната просто. Трябва да пиш дъждовна вода. Опа, прекалено много. Часовничи, сериозно. Часовници нямам, да ви кажа, дами и господа. О, но имам Turtle Share. Spare upgrade. Не, няма да се апгрейдвам. Ще наблягам на молотовките. Бомбата пак е важна, ама и молотовките са много хубави. Ще обичам молотовки. Изхъбих си цялата смола само заради... Ако си стейля да Forest в бъдеще, ще снимам на истинската да Forest, но няма да бъде хубаво в бъдещето, защото ще изгубим тези хубави неща, които не се случиха до сега. Изглежда, че се има пещера. Не, това е просто... Змея скачат се. Добре. Това го помислих за канибал, защото канибалите са много странни. Много като човека изглеждат. Те са като подобие на нас. Но по-гадни, по-отвратителни, по-ужасни. Да, това вече го казах ужасно. Ще пусна отново моята вдъхновяваща за песен. Защото обичам тази песен, тя ме вдъхновява. Дава ми идея да правя много неща. Ето. Точно за това ще ме вдъхнови кани. Ще ме вдъхнови да убия тази кани. Тези канибали... Толкова канибали.
Сега очакват ни война на канибали. Опа. Гръмнах му в челото. Чудесно. Те отидоха другите двама. Единият сигурно се е покатерил на дървото. Къде си, аз съм Джон Сина. Ще ви направя един ход, ще умрете. RKO ще ви направя. Това дори не е походката на Джон Сина, ама. Но пак е някакъв ход. Ще направя RKO. Няма никой. Аз говоря на вятъра. Да се искам да завали един хубав дъжд. Че това също вдъхновява. Ще направя още едно такова. Ето. Не. Това са едни чудовища, ако се чуете какви са тя. Това са едни гадни, мръсни, ужасни. Ой. Ще направим много източници на вода. Гледаш, това канибала изчезнаха. Внезапно. Но няма нищо, аз имам заредена свръхбърза брадва, като от един удар и щап ще умре. Как съм забравил жената. И тя веднага отива при съпружите си. Сега ще е лошо, ако ми излезе един канибал в лицето. Ето тука. Айде, Джена, скачай по газовете им. Тук забрах голяма купчинка канибали. Винаги съм се чудил, канибалите ядат ли своите братя или сестри, или просто и те плачат за тях. Защото като ги гледам, май плашат. Но може и да ги ядат. Дай, служи го тук. Не мога. Тъпо трябва да го държа в ръцете. И по-хубаво. Ще ми вдъхновяват и далеч. Да вдъхновиме и спри да ми лагиш. Имам ли 4 пръчки? Перфектно. 4 пръчки. И 91 дъняра. В следващия епизод ще правя тези работи. След малко спирам, искам да спра епизода. Защото не ми се дразнят повече канибали. Хубаво. Имаме източници на вода. Вау, и точно сега да почне да ми лаги. Ще чакам да се оправим. Май от акулите, така мисля. Само не да ме убият. Проклятието на Оз канибала. Гларус. Добре, хора, искам да кажа, че ще спирам клипа, защото много ми е лаги играта. И така, хора, това беше за клипа. Аз бях Скайник BG от каналата на Nord Gaming. Айде, чао!